Здравейте, уважаеми сънародници! Продължаваме с въпросите и отговорите. Въпросите от вас, отговорите от мен в моя канал в YouTube. Имаме 46 зададени до момента и честно казано няма да ми стигне времето да отговарям за тях, на тях всички. Затова започваме набързичко. Цветелина Владимирова. Здравейте, благодаря за възможността да ви задам въпрос. Въпрос ми ще е свързан с бъдещето, след като вече управлявате и сте отменили най-наболелите и положителни точки, наложителни точки, водещи към контрол и просперитета на държавата ни. Та, въпросът, как ще урбанизираме вече съсипаната ни градска среда? Как ще се преобразят тези загрузени квартали от презастрояването? Успех, Възраждане. Много сложен въпрос. Защото сега, ако говорим само за загрузяване по отношение на външния вид на сградите, има решение. Аз за първи път ходих в Албания през 2004 година и тогава попаднах в Тирана, честно казано, един ужасно, наистина много ужасно грозен град, който може да се представите по време на албанския комунизъм в какво е бил превърнат. Там имаше блокове, в които аз видях апартаменти без прозорци. Както искате го разберете. Просто за да се пести място, апартаменти без прозорци. Отвратителни сгради. Обаче няколко години по-късно за кмет на столицата беше избран Еди Рама. Той по-късно стана, така да се каже, една от водещите политически фигури в Албания и към момента е министър-председател на държавата. Еди Рама беше художник. И той направи една програма, с която санираха, а всъщност, понеже в началото нямаха и пари за саниране, само буквално пребоядисваха сградите и на тях рисуваха най-различни картини. А там, където нямаха възможност да рисуват, просто ги боядисваха с най-различни свежи шарени цветове. Тирана беше преобразена дори само от това. Първата фаза на едно преустрояване на градската среда е свързана най-вече с премахването на всички заглазяващи външни елементи, като примерно графити, драсканици, улющени фасади, ронещи се мазилки и така нататък. Това може да стане най-малкото, което е със стимулиране. Пребоядисване на сградите, по-късно, разбира се, и саниране. Вие знаете, между другото, че програмата за саниране в България в момента вече почти напълно се отменя. Тоест, тя ще продължи, но няма да е с 100% държавно финансиране. Но това е първото, най-малкото. Пребоядисване и почистване на сградите. Второ, задължително вече саниране. Трето, по отношение на самото презастрояване. Няма как да събориш вече изградени постройки. Това може да стане, ако, примерно, кажем, собственика го реши. Една такава жилищна постройка, в която живеят 20-30 семейства, примерно, поне, пък те са и по повече, и по десетки, няма как да бъде премахната. За съжаление, тези язви ще не останат за дълго време напред. Решението в перспектива, но тук вече говорим за десетилетия напред, е просто тотално преустрояване на начина на живот на българския народ. Защото всички ние се нахакахме да живеем, с извинение за грозния и груби израз, в големи градове, които се презаселиха, всъщност той големия град е един, най-вече София. Аз съм от Варна и живея във Варна, обаче дори и моя град, който също страда от тези проблеми, понеже не е чак толкова голям, има много лесна възможност в рамките на 10 минути да избягаш от него, докато в София не е така и самата градска среда е съвсем различна. За съжаление, големите ни градове бяха превърнати от управниците след 89-та година в едни умиращи рахитични гета. И това е наистина много сериозен проблем. Начинът, по който можем да решим този проблем, е свързан на първо място с изнасянето на активната част от населението в крайградски предградия, така както и всички останали големи европейски държави и в северноамериканските държави, в Штатите, в Канада. Съответно, тези градове, тези части от презастроения градски терен, постепенно, оставайки без кой знае какво голямо население, в един момент естествено една част от тях просто ще започнат да бъдат премахвани. Но това ще се случи в рамките на следващите 20-30 години. Няма бързи решения. Затова презастрояването и унищожаването на градската среда с грозни бетонни конструкции, в които на практика липсва въздух и светлина за живущите, е един от най-големите, искам да кажа грехове, но всъщност едно от най-големите престъпления, които бяха извършени последните години спрямо нас. И в тази връзка, като казах престъпление, уважаеми сънародници, да не се абонирате за моя канал и ще ви кажа защо. Защото има много силен натиск срещу нас от Възраждане, срещу мен персонално. Самия канал, както знаете, е подложен на тежък shadow ban. Непрекъснато слушам оплаквания от хората и от вас самите, как въпреки че съм пуснал много видео, то не стига до вас като известие, защото просто YouTube не ви предупреждава. И трябва да влезете изрично вътре, за да видите. Тоест, борбата срещу нас от Възраждане продължава и тя се води на всички фронтове. Оръжието, на което ние разчитаме, сте вие. Поканете ваши приятели да
се абонират за този канал. Ако вие още не сте го направили, направете го. Направете го. А иначе, по отношение на другите въпроси. Следващия въпрос няма подател, т.е. няма име на човека, който го е задал. Моят въпрос към вас е, бихте ли инициирали кръгла маса, където всички политически организации в България да подпишат национално споразумение по отношение на демография, образование, медицина, военен неутралитет? Да, бихме. И да ви кажа ли кой ще дойде? Освен нас, може би ще дойдат някои граждански организации. Нито една от политическите партии в парламента няма да дойде. Да не говорим, че пък ако започнем да говорим за военен неутралитет, хора, ние казахме, че искаме да напуснем НАТО и че искаме референдум за напускането на България. Нас ни изкараха едва ли неплатени агенти на Кремъл. Вие представяте ли се за какво говорим? И това, разбира се, го правят американските медии, които контролират напълно контролират нашата държава и нашето общество. Тук е момента да ви припомня пак. Абонирайте се за този канал, хора. Абонирайте се, защото това е начинът да се борим с фалшивите новини и с истеричната антивъзрожденска, антибългарска кампания, което е едно и също. Така че да, бихме инициирали такава кръгла маса, но от сега можем да ви кажем какъв ще бъде резултат. Така. Здравейте, господин Костадинов. Моля да поставите на медийната сцена факта, че на територията на спорната област Косово и Метохия, която нашата държава първа света призна за равноправен субект на международното право, той за държава, това не е вярно, не ги признахме първи, ма така или иначе сме ги признали, живеят около 110 000 български мюсюлмани, така наречените горяни. Не са горяни, а горани и не са 110 000, за съжаление. Доста по-малко са. Но ги има факт. Попитайте представителите на институцията, защо повече от 15 години след признаването на Косово от нас, нито то, нито нашата държава не направиха нещо за тези души, подложени на изключително силен натиск за асимилация от страна на Турция. Защо ние все още признаваме тази област за отделна държава, след като тя отказва да признае даже съществуването на българи на своя територия? Прекрасен въпрос, между другото. Честно казано, не сме поставили този въпрос до сега, но ние чели сме декларация, в която сме говорили за гораните. Официално те са 15 000 според статистиката на Косово, неофициално знаем, че са някъде от порядъка на около 30 до 40 000, но една част от тях, за съжаление, вече се изселиха от Косово, защото знаете, че албанците са изключително нетолерантни към малцинствата си и ги притискат всячески. Но не сме правили отделна декларация за косовските българи и това е наистина един хубав повод да го направим, така че благодаря ви, следете ни. Скоро, в рамките на следващата седмица-две, ще го направим. Ако пък случайно не го направим, моля ви, пишете ми пак, защото в крайна сметка всичко се случва, вие виждате за какво става въпрос. Между другото, за да спрем заедно престъпници и да кажем, че искаме Народен съд за Конституционния съд и за престъпниците в червени тоги. Но за това нещо ще направя отделно видео, а иначе по отношение на другите въпроси ще продължим малко по-късно.